Здравейте всички! Аз съм Мартин и съм спрей-пейнт артист. Това изкуство се занимавам близо 10 години, като имах известни паузи в този период. Отделно скоро време реших да споделям изкуството с вас чрез моя YouTube канал. Реших да пробвам нещо малко по-различно, по-ръчко, да ви дължим се получи. Като сте забелязали от заглавието, днес ще рисувам за група Сакара. Те ме помолиха да нарисувам тяхната обложка на най-новия клип. Според мен, картината се получи доста добре, както и клипът. Така че ще го оставя да ми се насилим. Заповядай!
И благодаря, че изгледахте този видеоклип. Ще се радвам, ако оставите едно харесване, едно коментарче. Тези от вас, които не са абонирали, могат да го направят. Ще продължа да качвам, ще развивам канала. Ще се надявам нещата да стават все по-добре. Благодаря ви за вниманието.